Вече втори месец проблемът с непочистените гробищни паркове във Враца е особено актуален. Гражданите са възмутени от мърсотията и избоялата растителност, заради която не могат да достигнат до парцелите си. Хората многократно сигнализират за проблема в община Враца или в групите и в социалните мрежи. Оплакват се и от липсата на комуникация или грубо отношение от управителят на Общинско предприятие обредни дейности Илян Нисторов. Днес наш екип изненада един от най-обсъжданите и обиждани управители на Общинско предприятие. Намерихме го в новия гробищен парк, където без излишно подканяне и в рамките на добрия тон, господин Нисторов сам даде отговори на поставените от хората въпроси. Категорично не мога да кажа, че съм доволен от двата гробищни парка като почистване, и причината е, че в бюджета на предприятието, както и в човешкия ресурс, не са предвидени хора за почистване. Така нареченото почистване. В Общинско предприятие обредни дейности работят общо 13 души, които се грижат за 4 гробищни парка в общината. Гробокопачите са 5 и те няма как да бъдат ангажирани с почистването, категоричен е Нисторов. Когато е приета наредбата, е било ясно, че с 5 гробокопачи няма как да се управляват около 200 декара площ гробища на град Враца. А те са, пак ще се повтора, квартал Бистрец, квартал Колата, нов гробищен парк и стар гробищен парк. Така че първо трябва да изчистиме нормативно нещата и тогава най-лесно е да си искат хора за работа, без да бъде обезпечено това каква работа ще извършват и как тая работа, която я извършват, ще им бъде плащана. Необходима е спешна актуализация на наредбата за управление на гробищните паркове и на цените на услугите, допълни управителят. Гражданите са останали с впечатление, че таксата, която се плаща за 15 години или за вечни времена в гробните паркове, тя е достатъчна и някой трябва да се грижи за тях. Просто нямаме предвидени хора за почистване. Не съм отказал и не съм нареждал да не се помага там, където можем да помогнем, когато, нали, имаме свободен човешки ресурс да се помогне. Но това е общата картина е нищожна. Няма как с 5 човека да вършим тия неща. Въпреки нападките по своя адрес, управителят на Общинско предприятие обредни дейности е категоричен, че това са хора, които просто не го харесват. Той обаче е амбициран да изпълни заложените цели в управленската си програма. Търпа само лични нападки, търпа обиди от хора, които и в общината, и хора, които са работили тук. Търпа лични обиди за това, че видиш ли, аз не разбирам от това управление. Ще го изтърпа. Значи аз съм човек вече на 60 години и начина, по който се опитва системата да докаже, че няма да се справя с задачите, просто не са познали. Липсата на хора и средства, както и редица документи, съдържащи цена за дейността на предприятието информация, също възпрепятства качественото предоставяне на услуги. Новият гробищен парк е построен през 1985 година, но към днешна дата няма данни за наследници на парцелите, които трябва да се запознаят с нормативната уредба и да заплатят дължимите такси. По тази причина администраторът Ивалина Цанова ежедневно изпраща множество писма. Цанова е дългогодишен служител в предприятието, който също сподели, че крайно недостатъчният персонал е причина за недоволството на гражданите. В годините имаше много хора по програмата. Сега намалиха тези бройки. Имаше хора по програмата, имаше други начини, в които се търсеха и се идваше, особено за задушници. Имаше масирано почистване от много хора, така за около месец, и тогава всичко беше наред. Но сега такива хора няма. Нашите гробари са само 5, които се занимават с изкопаването вече на 4 парка, защото откакто е господин Нисторов, сме и Колата, и Бистрец. И на тях не може да се разчита за почистване. И като нямаме такива хора, някой път от общината имаме затворници, когато има, нали се почиства. Но напоследък вече много малко хора по програмата. В момента има 2 човека, които просто на 150 декара, каквото и цял ден крак да не подвиват, то просто не личи.
В момента се водят преговори с частни фирми, които да окажат съдействие за разширяване капацитета на стария гробищен парк и почистване на алеите между парцелите в новия.